Здравейте, представям ви тук нашите фенове и асистенти на БГ Къп, които ще ни помогнат да изтеглим жребия за 8 БГ Къп 2014, тук на живо от Бон. Пред вас са двете урни с отборите и с групите от 1 до 4. Първо ще изтеглим водачите на групите, които са и най-добрите от 4 отбора от миналото годишния 7 БГ Къп 2013. Ще разпределим тези най-добри отбори като водачи на групите от 1 до 4, след което ще изтегляме последователно всички останали отбори, като теглейки един път отиват съответно в група 1, следващото тегляне ще бъде отбора в група 2 и така нататък. Нека да започнем с жребия за 8 БГ Къп 2014. Група 2. Така? Група 2 да показвам. Да. Следващо отбора. Отбора от група. Изчета. Отборът е Лондон Бойс от Великобритания. Група 1. Отборът е Марек Милано от Италия. Следващата група. Училището е група 4. Отбора е FC Шипка Бон, Германия. За голяма изненада група 3. За още по-голяма изненада Ирен Манхайм от Германия. Да, сега слагаме всичко останало отбори. Много професионална колега, много професионална. Инженерна мисъл Ахен, Германия. Група 1. Група 1. Будители Кьолн, Германия. Група 2. Група 3 FC Франкфурт, Германия. Няма снимки вече. 4. Група 4 е Швабска Сливова, Штутгарт. Пак от Германия. Отново група 1. FC Плиска Бон, Германия. Група 2 училището е Съни Бич, Великобритания. Група 3 Балкан Сейнт Джерман, Франция. Група 3. ФК Камикадзе Франкфурт, Германия. Група 4. Група 1 Панама. Милан, БГ, Италия. Тус Мондорф, Германия. Група 3. Пирин 1922. Ене Петал, Германия. Група 4. Група 4 попада отборът на Майорка, Испания. Група 1 е FC Шумен Кьолн, Германия. Група 2. Войводите Мюнстер, Германия. Група 3
Северноморец Хага, Холандия. Група 4, Балкан Бохум, Германия. Последните 4. Dream Team Rhein-Main, Германия. Група 1. Група 2. FC Marek Segrate, Италия. Група 3, Левски Ойскирхен, Германия. И група 4, последният отбор е FC Bulgarian Dortmund, Германия. Група 1. Група 1. Група 1, Red Bull United Düsseldorf, Германия. Група 2. 2, Страсбург Юнайтед, Франция. И последната група 3 попада Франкфурт Lions, Германия.